с подкрепата на Sony Европа професионални продукти. Аз имам пеперуди, куче, котка, мъж и дете вкъщи. И много цветяви. Да, аз имам и котка, и куче, и мъж, който е като пеперуда. Пеперуда. Да, каца от цвят на цвят. В смисъл? Добре, аз искам да ви кажа на здраве, защото така ми боли глава. Блонди. Айде блондита. Айде блондита си, днес ще Айде, мами, ти си блонди. Да, и той. И той иска шампанско. Добре, в нашите трактати пише економическите позиции за победата на избори. И искам да ви кажа, че ако всяка една жена ще си гледа добре домашните... Еле, Бебчо, колко си отслабнал? 10 кила? Мъжете ще си управляват държавата по-добре. Ще четеме с една Блондинката никога не е негативна. Затова и мъжете предпочитат блондинки. Няма такова нещо, че мъжът предпочита блондинка за любовница и домакиня за брюнетка в къщи. Това абсурдно просто звучи. Мъжът предпочита блондинка и домакиня и блондинка любовница и всичко да му е блондинка. Ние сме домашни любимца вкъщи. Ски, Бебчо. Какво е мето? Еми, издърскал съм и... Ужас. Чисто нови беха. Взимаме за свидетели. Ще си купиш новини. Клянеме се да обичаме мъже, да обичаме розовото, да пазиме. Дълга си руса... Бебчо, моля те, отвори прозореца, бе. Съсипа ми кожата с тия цигари. Сините очи и усмивка. И гениалната си памет. Естествено, да ядем ябълки. Да не забравяме... Еле, природа. Нали сме блондинки, банана е жълт. Така ли? Бебчо, айде водим на солариум, кот. Разума. Шо? Аз ще я се попека малко. Здравейте, любими мои зрители! Аз съм вашата любима водеща Играта. Любов. И вие сте в чудесното, световното или най-малкото европейско предаване Еврокеш. Кеш, Еврокеш. Днес съм приготвила една малка изненада за вас. Ето тези 100 лева могат да бъдат ваши. 100 лева? Коя е думичката? С 3 букви. Леле, ще Средната е взема да О. купуча Понеже мама. много ви обичам, ще ви дам един шокер. Това е мястото, на което ние всички отиваме с огромна любов, за да се забавляваме. Не ви трябва да работите. Не ви трябва да си измъчвате плътта. Просто гледате телевизия и печелите пари. Обаждам се за играта. Да, здравейте. Здравейте. Думата е мол. Мол. Съжалявам много, но думата не е мол. Как да не е мол? Не. Не завършва на Л. Кажете някой друг. Давам ви втори шанс, както сега сте се свързали с нас. Думата не завършва на Л. Мой. Добре. Опитайте пак. Ако случайно ни гледате, не превключвайте канала, защото се излъчва на пиратска честота и всеки Какво стана с играта, бе? прекъснати. Леле, Казвам се Мими Койчева и правим Каква живо та черна разследване чума на тук, телевизия бе? Свободна Европа, която днес ще представи едно изключително и важно нещо за вас. Муца, ела да оправиш сателита. Така както си седите пред телевизорите, едва ли подозирате, че се намирате Остра, бе. Муца, голям проблем. Шо? Телевизора се развали. оръжие. Вашата, полнива черна. Бебчо, даваха любимата ми игра, дето с въпросите. Бях на път да спечеля 100 лева, за да ти купя очила. Разпространява се под формата на Муцинката, козметичен златна. продукт. Вау, доста си изборел. Айде, беги да оправиш сателита. Отличителни белези наркотика е син на цвят. Има неприятен мирис. Нека чуем. Муцо, оправи се! Но аз нищо не съм пипал, бе, Бебчо. Там ходим. Но се оправи от само себе си. Ало. Да, Ало. да, кажете, вие сте Чувате в ли? играта. Коя игра? Ами не знам коя беше. Как така? Това е игра номер 1. Еврокеш. Повторете след мен. Еврокеш. Да. Браво. Кажете сега думичката. Отгаднахте ли я? Думата е мол. Мол не е думата, защото имаше зрител преди това, който отговори същата дума и аз вече казах. Думата не е мол. Сетих се, бе. Не завършва. Абе, аз сетих думата, бе. Мол е Мол. висина.
Мол. Гледай, самото спечелихме наградата. Едно. Hello, I'm a journalist from Bulgaria and I would like to Муцо, пак тая черната коза. have you got Муцо! time and Искам само да ви попитам няколко въпроса. Имате ли достатъчно свободно време и борите ли се с гледай, сега забравих глобалния последния проблем? номер. Блондинизация. Напълно разбирам вашия въпрос. Първо искам да кажа, че аз имам много свободно време, което всъщност не е точно така. Чакайте, всъщност аз работя много. Работя по 12 часа, 7 дена в седмица. Но защото работя много, купувам много неща, което всъщност пак не е истина, защото си купувам неща с кредити от банки. Чакайте, това е много странна ситуация, но аз имам много хубава къща, голяма къща, което не е вярно, защото банката ми я взе. Но имам много хубаво семейство, красива жена и 2 много красиви деца, които обичам много, което не е вярно. По дяволите. Аз не съм виждал семейството си от толкова дълго. Чувствам се толкова изморен. Но имам пистолет и той е мой. И аз ще го използвам. Думата не е мол и не е мой. Аз не знам коя дума. Коя думата? Кажете. Мол е мол. Мол. Явно тази вечер има проблем с тази дума. Аз мислих, че е простичка, но се оказва, че не е много простичка. Думата не е мол, господине. Много съжалявам. Помислете с 3 букви, втората е О и не завършва на Л. Ако отново ме виждате и чувате, знаете много добре, аз съм Мими Койчева и разследвам един много опасен случай, а вие гледате телевизия Свободна Европа. Айде, сай ти като бодлива крава. Ай. Гледай как знае с рогата напред, с рогата. Айде де. Намираме се на полето, в село Равно поле. Тук зад мен в далечината е завода, за който имаме сведения, че преди повече от половин година се произвежда опасният химикал перхидрол. Може би заради това тази крава се държи толкова налудничево. Може би защото пасе тревата, която е пропита с химикала. Така, спрете за миг. Искам да ви задам няколко въпроса по възможност в дистанция така с кравата. Какво се случва в това село? Те тук, като дойдея, първо едни руси. И купия всичко. И произвеждат някакъв перхидрол. Тук всичко оди в реката, животните пият. Какво да ти кажа? И кравите стана руси, те и я тук се изрусих от тая вода. Пиеме и пощраклеваме. Сите, кравите пощуреа. Те, погледни го какво е, погледни го. Ущуре. Майко, не мога. Да ти не говоря па за Шопаро. Думата е мол.